истината за Свиро Mini, която никой няма да ти каже. Като последното ще ти хареса много. Знам, че си тук за чая, така че нека започнем с лошите неща. Да, не можеш да слагаш любимите си емотикони или пък анимации на минитата, за разлика от Bold Plus. Освен, че идва без екран, идва и без някои функции, като компас, инфраред или сензор за светлина, докато Bold Plus има всичко това. Bold Plus има възможност за силиконов кейс, който значително подобрява сцеплението при движение. Роботът е малки, компактен и буквално може да си го носиш в джоба без абсолютно никакъв проблем. Да, може да идва без някои функции, но има най-важното – блоково програмиране и достъп до Свиро Play и Свиро Edu и възможността да се управлява и да стане на смарт робот. Най-готиното – мини версията е почти 4 пъти по-евтина от Bold Plus версията. Ако това не е добра сделка, не знам какво е. Запиши безплатен час за консултация при нас в STEM Showroom, за да можеш да тестваш всичко това съвсем спокойно. Повече информация на нашия сайт Technocrati.bg. Много готин чай.